Колос 2 е модерно земеделско предприятие, част от групата компании Агратика. Собствен елеватор, 4000 хектара обработваема земя, износ в над 10 страни по света. Казвам се Игор Меленчук, управител съм на предприятието и днес ще ви го представя. Нашият силос има капацитет за съхранение от 22 000 тона. Той се състои от сушилня за зърно, плоски складове, метални силози, пречиствателни системи, сертифицирана лаборатория, както и различни пунктове за товарене на готовата продукция. Една от основните култури, които нашето стопанство отглежда, е черният и белият боб. През 2024 година сме прибрали над 2300 тона черен боб. В момента се намираме в склада, където се подготвя за товарене следващата партида за нашите италиански партньори. Що се отнася до капацитета за товарене на този силос, той е 12 влакови вагона на ден. Това се равнява на около 10 камиона с брезен. Ако става въпрос за зърновози, силозът може да товари от 20 до 25 камиона на ден. От логистична гледна точка, нашият силос има много удобно и атрактивно местоположение, тъй като от нас до границата с страни като Румъния, Унгария, Чехия и Словакия, разстоянието е само 250 до 300 км. Сред основните ни клиенти, на които доставяме тези продукти, са страни като Унгария, Румъния, Чехия, Италия, Испания, Полша, както и Литва и Латвия. Ако погледнем структурата на нашите посеви в цялото стопанство, имаме 1380 хектара соя, 1860 хектара царевица и съответно 760 хектара боб. Що се отнася до боба, планираме да изнесем цялата реколта от 2025 година, изключително за експорт, в страните, с които вече си сътрудничим. Надяваме се да стъпим и на нови пазари. Ние храним Украйна и целия свят. Колос Сора.